Бум на автокражбите. България е на първо място в Европейския съюз класацията за кражби на леки коли. Наши източници в полицията алармираха, че автоджамбазите внасят устройства за над 15 000 евро, последна дума на техниката, с които возилото изчезва за секунди. Според застрахователи, ръстът на кражбите се дължи на липсата на маркировка. Семейният автомобил беше паркиран на бензиностанция в центъра на София и изчезна оттам. След което естествено подавахме жалба в полицията, застрахователи и след 3-месечно чакане застрахователите ми изплатиха сумата за автомобила. Тази история вероятно е позната на хиляди хора и то от първо лице. Отчита се интерес не само към колите, използвани за части, но и към скъпите возила, за кражбата на които джамбазите използват вносни и високотехнологични джаджи. Обикновено те се внасят от Русия и с тях на помощ колата се отключва буквално за секунди. Огромен размер на този проблем, който надхвърля мащабите на всичко, което се вижда в Европейския съюз. По този показател няма друга държава, с която да се сравним в Европейския съюз. Като процент, като стойности съм убеден, че сме първи в Европейския съюз. Бума на посегателствата става причина за дискусия. Дали да се върнат маркировките за автокаско, които бяха забранени. От бранша предлагат въвеждането на единна система, която да позволява обмен на информация между застрахователи и полиция, както и засилване на мерките по границите ни за възпрепятстване изкарването на откраднатите коли в чужбина. Тезата, че кражбите на автомобили се стимулират от наличието на пасивно маркиране на стикери, очевидно не издържа, защото след премахването на маркирането е налице значим ръст в кражбите на автомобили. Когато стане голямо пътно-транспортно происшествие и виновният водач избяга, остават на местопроизшествието части от автомобили. Това са маркирани части от стопове, фарове, мигачи, огледала, от които, когато е маркиран автомобила и има на него изписана рамата, може да се издири съответния автомобил, който е причинил катастрофата. От полицията обясняват, че крадците често минават за техни колеги, като се движат с автомобили от същата марка и модел като полицейските и така избягват проверките и проблемите на пътя. Изобретателността на джамбазите е пословична. В мрежата, например, се предлагат хиляди начини за кражба на автомобил, включително и такива.